Осъществяването на солово преминаване на Комемине е трудоемко и рисково начинание, което в моят случай изисква логистична помощ от по-опитни приятели. Трябва добре да се помисли над възможните проблемни ситуации и как да се реагира в случай на възникнал проблем. Хипотермия ми е първи. Ами повечето хора, загинали на билото на Стара планина, умират от това нещо. Което означава, че аз, ако разделя това на 4 квадранта, трябва да сложа хипотермията и тук. Висок риск с висока смъртност. Ако малхап измия, имам 8 часа да се евакуирам. Тоест, няма да го сложа минимален риск, но ще го сложа среден риск, което означава, че охапвам измия, ще го сложа и тук. Добър ден, може ли един билет за утре сутрин за Бойчиновци? Не, извинявайте, за Берковица. 7.22 е супер, да? Добре, а може ли да е до прозорец? Заповядайте. Благодаря ви, хубава вечер. Вечерта преди старта мислено преминавам отново и отново през различните етапи, правя последна проверка на метеорологичната обстановка и стягам багажа.
Центъра на Берковица се тръгва към часовниковата кула. Центъра на Берковица. Къде е центъра на Берковица? Център. Пешеходен път Хижаком. Туристически информационен център. Това е добър старт. Още не съм се изгубил. Дванадесет километра. Излизам от Берковица. Страшна жега е. Асфалтирания път влиза в гората.
значи хванах тази пътека, уж защото е по-пряко. Обаче изчезна маркировката. Хванах по някакъв път, той май се оказа на горското стопанство. Опитвам се да се справя с GPS, обаче не успявам, за първи път го ползвам. И сега ще се опитам да се върна пак на асфалтирания път, от който въобще не трябваше да се отклонявам. О, асфалтирания път. Дори има и чешмичка. Ще направя малка почивка. И повече никога не тръгвам по по-прекия път. Вече се движа 3 часа. Изминал съм 6 км и 600 метра. Се надявам да съм поне на половината. Вървейки нагоре, размишлявам над това колко от нещата, които сложих в раницата, всъщност не са необходими. Обаче тази гора е прекрасна. Дано да не я изсекат. Тук пак има отклонение. И този път възнамерявам да се възползвам. Доста е стръмно, но навярно е доста по-пряко. И пише, вече тук има и двойната маркировка, и зелената, и червената. И пише пешеходен маршрут Берковица Хижеком. Тръгвам. Пътеката пак излезе на асфалтирания път, значи просто сече завоите. И веднага, при заслон на равнището, пак влизаме в разталаците. Значи трябваше да си стоя на асфалтирания път. Тази пътека е толкова блокирана, че сякаш нарочно е блокирана, толкова е задръстена. Ужас, това няма преминаване. Направо не знам откъде ми е. Възможно ли е тази пътека до такава степен да е обрасла? Сякаш нарочно е затворена. Значи за диви ягодки винаги се спира. Обещавам си, само да се добера пак до асфалтирания път. Никога повече няма да се отклоня от него. Този път се заклявам. И малко взеглам рънка, извинявам се, но наистина, ако не я поддържат, поне да оставят една табела. Маршрутът е неподдържан, за да си правят сметка хората, къде да минават. Защо не си взех такси от Берковица до хижата? Ком и мине дори не започва от Берковица, започва от Ком. Защо ми трябваше да го ходя това? Свърших водата преди около час, а ми остават още поне 2 часа. И е време да пробвам филтъра. Водата имаше доста приятен вкус. Проблемът е, че раницата ми е много тежка. Няма да ви казвам колко килограма, че ще ми се смеете. Добре, ще ви кажа, че теглото на раницата се равнява на 1/3 от моето тегло. Да, знам, че е погрешно. Знам. Спокойно. Този път криволичи с такива серпентини, че хижата по права линия е на 1 км и 200 м, но 20 минути насам въобще не се приближавам. Вече съм толкова дехидратиран. Но въздухът тук е толкова свеж. Мисля, че това е единственото, което ме крепи. Виждам хижата. Хижаком нова. Ето е там. Наистина това е предела на силите ми. 7 часа, 25 минути от ЖП гарата в Берковица. 1100 метра положителна денивелация. Малко съжалявам, че си го причиних това. Нямаше голям смисъл. Но пък се чувствам удовлетворен, защото си го бях навил на пръста, че искам да го направя. Колкото си глупаво и ненужно.
Ей, вижте, моя идва. Добър ден! Здравейте! Страхотна стая! Стара. Ето е Барковица.
Така, на премката съм. Ето това там е връх Ком. А това е посоката за хижа Петрохан. Здравейте, комеминейци! Събрали сме се тук, за да дадем начало на един много дълъг преход. Дълъг и изморителен. Необходимо е от сега да знаете, че този преход може и да не го правите, защото няма практически смисъл да го правите. И като ви питат хората, ами защо сте тръгнали да ходите из планините 600 км и вие няма да можете да им отговорите, нали се сещате? Успокойте се. Защото, например, за времето и средствата, за които можете да направите комемине, може да отидете като нормалните хора на море и да си лежите на плажа и да гледате в точка и да мързлувате. Успокойте се. За същите тези пари и време може да избиете тази стена и да освоите балкона, да го остъклите. Защото с това нещо ще има практически смисъл някакъв във вашите действия. А в комемине няма никакъв практически смисъл. Следователно си помислете добре дали искате да тръгвате. Сега е момента. Сега е момента да се откажете. От тук насетне, в тази посока, това е пътя на истината. За тези, които идват и тръгват по този път, аз искам да им кажа, че са големи хора, смели хора, и въпреки че няма да има особен практически смисъл, както вече казах, от тяхното действие, ще има един по-смислен, по-дълбок, вътрешен, душевен смисъл. И тези, които могат да достигнат до това съждение, те вече са направили една много голяма крачка напред. Аз нямам какво повече да кажа, освен на добър път и умната! Тези са добри. Пъхнем в джоба.
Шегувам се, разбира се. Тък му слезнах и върха бе покрит с мъгла, облаци и вятърът се усили. Извадих късмет. След като слезнах от връх Ком, стигнах пак до пренката и в началото тръгнах по един коларски път и след около 3 минути от лявата страна на коларския път видях една пътека по диагонал от лявата страна. Тръгнах по нея, уверен съм, че това е правилната пътека. Ето там е зад мен, сега ще се скрие връх Ком. Все още покрит в облаци, които се надявам да не тръгнат да ме преследват. Пред мен се откри една гледка. Едва ли може да видите, но ето там това е някаква телевизионна кула. Зимната маркировка е на около 30-40 метра малко по-нагоре. Тук виждам една табела, на която не пише нищо, но се надявам някога да е пишело хижа Петро Хан. А облаците зад мен ме застигат. След около час ходене от премката, виждам да се задават група младежи, което действа много така позитивно, да срещнеш хора. Някак си се разминах с младежите. Ехей! От хижа Петро Хан ли идвате? А на какво разстояние е от тука? Окей, добре. Времето рязко се вълши. Чувам да гърми. Там зад мен така гърми, че изведнъж раницата ми се стори много лека и мисля това разстояние, което отнема час и половина, да го взема за под час. Сега от коларския път виждам един кол зимна маркировка и тръгвам вляво. Така пишеше в наръчника. Радваме това, че влизам в гората, а не съм по това оголено било. След като влезнах в гората е малко кално и се опитвам да видя, да намеря следи на младежите, да разбера дали са минали от тук. Тук виждам първата маркировка, но е жълта. Според мен на мен ми трябва червена. И сега ще спра и ще погледна. Ще хвърля едно око на наръчник. Значи тук пише: при местността Клисурски извор се подминава разклонение на пътя вляво, което води към село Бързия. Не ми става ясно на къде да тръгна там, вляво или вдясно. Допуснах една аматьорска грешка. GPS-а не работи, защото резервните батерии, които взех, ги взех от едно чекмедже вкъщи и батериите стояха там от поне 3 години. Не ги бях ползвал, но си помислих, че ще са окей. Но очевидно
Батериите се разреждат дори да не се ползват. Не разбирам нищо. Май как гърми. А защото като аз тръгнах малко наляво и видях една маркировка, която е жълта, но може би е била зелена. Не. Та маркировка е към Паразия. Значи трябвало надясно. Добре. Значи по червената. Добре, благодаря ти много. Благодаря ти много. Извинявай. Хайде, чао. Обади се на приятел. Живко от клуб на пътешественик. Добре, че звъннах на време. Не съм се отклонил много, около 5 минути. Здравейте! Натам е Петро Хан, нали? Да, си я. Нямаш. Добре. Не трябва да има моторни превозни средства в планинските пътеки. Тук пътя се раздвоява и виждам маркировката е вляво. Значи, ако вървя по маркировката, по която тръгнах, ето е на дървото, пътеката някак свършва. Толкова обрасла. Ето тук на този камък има маркировка. А ето там долу е коларския път. Не знам какво да правя. Работата е там, че има два коларски пътя. Значи в момента имам възможност за три пътеки. Коларски път, маркираната пътека. Вижте бурията. Черният път ме отвежда до асфалтиран път, който се извива. Имам усещането, че трябва да тръгна вдясно. А тук има табела за коме мине. Излизам на шосето. Ето го и водоема. Ето е табелата за хижа Петро Хан. Но трябва първо да прозвъня да видя дали ще ме приютят. Иначе не съм далеч от София. Да. Ало, хижа Петро Хан ли е? А може ли да дойда да пренощувам за тази вечер? Къде пътуваш? Ами аз идвам от връх Ком и сега съм на прохода Петро Хан. Сам ли си? Сам съм, да. Идвам, добре, мерси. Супер, туристически дом Петро Хан, 1500 метра. Прохода Петро Хан остана зад мен. И аз обнадежден отивам към хижа Петро Хан. Малко след прохода в посока хижа Петро Хан има чешма. Кулата вече е зад мен. Тази кула, която ми се виждаше толкова далеч, която бях на връх Ком. Вече трябва да съм съвсем близо до хижа Петро Хан. Откриха се едни прекрасни поляни с цветя, спокойствие. Затишие като пред буря. Има кучета. Подмазвам им се от сега. Здравейте, кученца! Кученца, тук ли е хижата? Нямам идея какво е това здание там, но не ми прилича на хижата. Може да греша. Хижа Петро Хан, дали е натам? Подминал съм хижата някъде. Мина една кола, питах, казаха, че много съм подминал хижата. Има обаче, като излезете от тук, табелата е много вдясно и няма. Трябва хубаво да се завъртите, за да видите на едно дърво. Така, тук има вариант за надясно. Значи няма как да видите, но ето там между клоните има табела. Хижа Петро Хан. Как да го видя това? Тоест, не се вижда. И тук има още една табела. Хижа Петро Хан. Но тези табели няма как да се видят от пътя, там, който минава. Трябва там на пътя да има табела. Може да греша, но от моята аматьорска гледна точка тези табели бяха много неправилно поставени. Защото човек си върви по пътя и ще ги подмине. А ако не ги подмине и вече свие по този път, то значи, че този човек знае, че трябва да свие по този път. И следователно табели дори не му трябват.
Те трябва да са на главния път, там откъдето идва човека, за да знае да завие. Но поне тази борова горичка е много приятна. Ето я хижата. Изглежда нова, здрава. Защото се подминах по чакълестия път, продължих чак там, дето горе в ляво има едни сгради. Е, за какво? Еми, защото не видях табелите. Ще може да продължи салата, яйца и пържени яйца, друго не да готвя, защото няма хора. А имаш ли папуци? Имам всичко. Мале, ти какво? Мале, глеба, целя, една по-тежка от него, мале. Ти знаеш английски? Знам, да. А, значи е идеално. Кажи на американците, ти играеш ли тенис там аз? Е, играеш? Айде, ще стрелам, майде, са поведи, майде. Сега? Да, сега ще стрелам. Да, това за да се снимам как играе тенис сега. О, тенис на маса. Сега ще ме биеш, нали? А? Сега ще ме биеш на тенис. Няма да бием, бе. А, да, ти ще там така ме бием. Момент да и на жени да давам. Не прощавам на никой. Значи, има ли правила къде да върнем или... На всекъде. Добре. Едно. А, пожара ли сте? Ей, къде пожара, бе? Cheers. Welcome, Mark. Cheers, thank you. В момент, както ви казва, открито и минето остава на по-заден план, това се вече е един един един. It's a strong one. И така, в хижа Петро Хансъм и срещнах Марк, който от Штатите. You are from America, right? Yes. Whereabout? I'm from Louisiana. Louisiana. In the south. И Марк прави ком Емине в момента и той има същия пътеводител на ойларите, само че на английски. Справя се много добре, тръгнал от тук, днес по обяд, отишъл е до ком, върна се и след това продължава. Много е здрав, много е бърз, много е силен. How many days do you think it's going to take for you to cope? So for now, my plan is, I think either 16 or 17 days. Do you know what's the record for the race, for this track? For this track? I don't know the exact, but I know that it's 4 days and... Exactly, and four some, days, some hours. 8 hours and 27 minutes. Yeah. It's actually a friend of mine. Oh, very cool. Yeah. So he did it last year. Uh-huh. And actually he's done it a few times, right? Like many times. He has like 7 or 8 attempts. Yeah. Like only 2 of them successful. Uh-huh. I think. Yeah. And last year he set the new record. Oh, that's very cool. Yeah, very very impressive. I mean, do you like the Rakia, by the way? Yes, yeah, not bad. And I know not you're just starting now and you don't have much of a experience on Com Emine, but do you have some difficulties so far, like with the marking or language barrier, or what's the challenge? If I didn't have my phone with this app, mm-hmm, to follow it, I would have really been frustrated
very, very frustrated. They don't think I could have followed it easily just following the markings. Над планините, след обед ще се развиват купести и купесо дъждовни облаци. На места ще има краткотрайни валежи и грамотевици. Ами, значи прогнозата за времето се оказа вярна и, както си казаха, късния следобед, то всъщност е 8 часа вечер, 7 часа вечерта, и заваля. И така, в хижата сме само аз и американецът Марк. Прекарахме дълги часове в приказки. Той е много интересен човек, обиколил е целия свят. И сега иска да направи комемине, човеке. Искам също така да похваля хижата и хижарите. Чисто е, приятно е, има топла вода. Хижарите са много гостоприемни. Препоръчвам ви хижа Петрохан. Поне към днешна дата. Не мога да повярвам, че чешмата, покрай която минах, е била на 10 минути от хижата. На мен ми отне 2 часа с това изгубване. Ето това е раницата, с която продължавам. Това е багажът, от който ще се отърва. Ще го оставя тук в хижата. Ще дойда да си го събера някой ден. Това е около 7 кг. Голямо облегчение ще бъде днес. Задължителните пържени филийки с кафе. И сирене, и сладко. И маргарин. Домашно сладко. Червена боровинка. Чичоцено ни изпраща в 8.15, потегляме, това е третия ден с Марк, ще споделиме няколко километра, не знам колко. Кой мине! Той изглежда много по-здрав от мен и може да го пусна напред да си върви. Тека има коловете, металните, okay. Червено-бяло и по нея трябва. Има едно отклонение след около час. Наляво, това е за Тодорни куки. Няма да си отналяво изобщо. Благодаря ти много. Айде, благодаря за гостоприемството. Чао. Can you tell him something for me? Yeah, sure, I'm sorry. I just wanted to say, to tell him thanks for my first night on the Komamin. It was a, you know, ideal, it was a good night for me. So, иска да ти кажа, че е много благодарен, че първата му нощ от неговия преход е толкова, минало толкова добре и си бил много гостоприемен. It's nice sometimes to share some kilometers with someone else, you know. Oh yeah, yeah. I like either way. I like sometimes to be alone, but sometimes yeah. I really like to share. The thing is that for me, I spend so much time alone on the trail that I really enjoy. Yes, yes. Being with... И така, да поемам по пътеката. Тръгнахме от гърба на хижата, директно нагоре през гората, леко вдясно. Вече направихме 100 метра денивелация. Хубавото на днешния преход е, че денивелацията се прави в началото и след това едно леко постоянно спускане.
ползваме за навигация една апликация, която Марк си е свалил, която работи офлайн. Ще разчитам на него днес. I just said that I count on you today. I'm lost, my GPS doesn't work. And I count on View Ranger. Okay. Вървим бързо, за 55 минути направихме повече от 4 км. И тук пак има някакво разклонение. Някаква мъгла се спусна тук, нямам търпение. Значи аз сме може би на най-високото или почти на най-високото. На 1725 метра сме на морското равнище. Аз бих искал вече да започна да се спускам, за да избягам от мъглата и облаците. И тук пак се разбоява. What do you think now, Mark? Вече вървим един час. Времето може да се каже, че рязко се влуши. Въпреки, че става въпрос само за мъгла. Но видимостта е не повече от 10 метра. Far off. Like, they don't really meet again. Ah, see, there is a track over there. Maybe this is the one you're talking about. Тук е толкова лесно човек да се обърка. Час и 20 минути ходене, започваме да спускаме. Събрахме се с зимната маркировка. Тук пак има някакво раздвоение. Все още сме по билото. Държим зимната маркировка. Тук има една голяма локва. Блато. Не знам какво е. Ако имате филтър, може да пиете вода. Ah, so much water here. Watch out. Yeah. What happened? Probably you don't have to bring it. No. Good. Nice. Вече вървим 2 часа и 30 минути. Спуснахме доста. So, if it gets to be where it's just pure mud everywhere, then it's going to be, yeah, I'm going to lose something. Някак си излезнахме от маркировката, но не усетихме къде. А точно си мислех колко добре маркирано е всичко от хижа Петрохан до тук. Наистина маркировката беше много добра. Но вървяхме по този горски път и сме пропуснали някъде. Значи ето това сме го пропуснали, но всъщност някак си се вижда по-добре от тази страна. Но ако се движим от тази страна, не се вижда, ето тук има табела, но не се вижда, когато се движим от тук. This is a bad marking. Yeah, actually that's true. That's a bad. It should not be marked there. That looks like the road is. Марк е прав, защото след като се подмине тази пътека, всъщност има маркировка. Тази маркировка, да ме прощават хората, които са я поставили, не съм професионалист, но подвежда хората. Yeah. What they should put? They should put good markings and put X's. You put the X, white red X. Any place where it's confusing. Exactly. That's the kind of marking like a good truck. So, no, don't go this way. Then if you see that X, you know, okay, I need to look around. Вижте, първо, че от тук табелата не се вижда, а трябва да се слезе надолу, а след отбивката всъщност има маркировка. Тук продължаваме надолу и виждам една пълна идиотщина. Ето какво се направи. Ето ни е маркировчицата. Заминава да топли нечий дом. На половината път сме. Започна да гърми силно и заваля. Чувате ли? Тук има някаква изоставена хижа. А, това всъщност е пробойница. Тук минаваме през много китано кварталче, някакво населено местенце. Вече се движим 17 км, близо 4 часа. След 20 км вървене, 4 часа и половина, излизаме на асфалт. Ще видите ето тази постройка. Освен ако не гледате видеото след 50 години, тази постройка няма.
Ah, there is water here. Има вода. If someone sees my feet, they're gonna think I'm like a sadomaso or something. Okay. Thanks a lot. Sorry. Да са краката ми сухи и леки с тези пътъци, се усеща направо нереално. Коме мине, ЖП гара, Лъкатник, шосе плюс пътека плюс шосе 0,7 км, 3 км. И така, това са ситуациите, в които може да се продължава по пътя или да се скъсява чрез пътеките, което, доколкото разбрах, не скъсява много пътя. Дали ще успеем като общество някога да го изкореним това? Си развъждаме кучета така, свободно около къщата. Марк е толкова висок, има ни дълги крака и когато се движим надолу, аз трябва да тичам, за да поддържам неговото темпо. Продължаваме да си стоим на шосето, защото не ни се забива и с такива пътеки. И тук пише, че по шосето сме на 3 км от гара Лъкатник. Вече сме почти в Лъкатник. Ето го, синия вир май се наричаше това. Ами няма да го пропуснем, просто как да не се цопнем, аз съм се изпържил от джега. В 3 часа пристигаме на гарата. All right, so Mark, this is something very special for you, special traditional Bulgarian thing that I would like to hear your honest opinion. Okay. Just be honest. Do you have to shake it? Yeah, a bit. Yes. Okay. Now it looks like it's like something, there's chocolate's in there. Is there chocolate in there? No. No, there's no chocolate. It looks like chocolate milk. And just be honest, just whatever you think, just... Does it taste like chocolate milk? See how thick it is. It's thick, huh? Whoa! Slow down, do I have to drink all that? Can I smell it? Yes. Oh, yeah, I don't know if I'm gonna like it. It's different. Yeah, you're just trying to be polite. It's not my favorite. Yeah, I bet so. Because I want it to be chocolate milk. it looks like chocolate milk. It's not chocolate milk. Yeah, I'll drink it all, but yeah, I don't think I would get another one probably soon. Foreigners just cannot appreciate our buza. It's the best drink ever. They know nothing about drinks. Nah. You want not some for more? Me. No. Oh, come on. Thank you, though. Who's gonna drink it? Thank you. Look at this ice cream. И така, пътищата ни с Марк тук се разделят, защото аз искам да те снимам малко с дрона. Ще остана в Лъкатник, след това ще прескоча на този етап до Тръстена и ще отида директно в хижа Лескова. Застриме се в че. И с какво си е? Знала си ли това? Ама пеша? А, с гола беше, ето гола. Но, там на... Брат му, внук, Николай. С
Марк, ще ми липсваме. Ден 4 от село Гара Лакатник тръгвам към Тръстена и след това хижа Лескова. Хижа Тръстена, достигаме за 3 часа и 13 минути с много лежерно темпо. Не се притеснявайте, довършете си. А, Иван Харстанов. Не очаквах да ви видя тук. Yes. Как да иде до тук? Не питам. И аз. С две велики хляб, ако има чесън, люто нещо. Има. Чесън, какво ти харесва? Супер, благодаря. И какво? И колко хляб? За мен. Салата ли?
Това беше хижа Лескова. Искам да ги предупредя. Да ме очакват. Тя не работи, бе! Намирам втори телефон на хижа Лескова. Пожелавам ти успех. Много благодаря. Звъни. Хижа Лескова. Ало? Ало, здравейте. Хижа Лескова работи ли? Да. О, ами ние сме двама души. До вечера може ли да дойдем да спим там? Ами, тя е особено отворена. Ма не ма излизам днеска на боя. Значи да си носим храна сам. Да. Добре. Добре. Ами ние от тази хижа тук, Тръстеная, сега тръгваме. Не. Само двама ли сте? Да. Както решиш. Щом има там покрив да има над нас, да дремнем, да преспим и продължаваме. Добре. Добре, благодаря. Ай. Нещо да кажеш? Да, ще ти кажа. Този не се качвал там от 2 години. В нощ ти е бил там. Кой прави там? Не, сега казвай, имаме гости, хижата си работи. Ей, ей, неверен човек така. Значи, хижарката отиде да набере салатата от градината. Страхотна работа. Се си превъзнасил. Не съм превъзнасил. Стига, че ми разваля се. Почивката на Тръстеная ще се удължи, не се знае с колко, защото се изсипа един дъжд. Какъв дъжд? Един. Не, не колко. Какъв? Мокър. Топъл дъжд, чакъл дъжд, бликнал в Мики Очуния. Както забелязахте, в хижа Тръстеная, някаква случайност голяма, срещнах се с лицето Иван Христанов. С корема Иван Христанов. С човек? Корема ли казах? С лицето казах. А не ти? Викам, изпуснах. Да не се хвана сам в момент на искреност. И ще споделим няколко километра днес. Колкото, толкова. Не се знае. Виж как взе да прихващаш мен философия. Колко, толкова. Кога, тогава. Кот, такова. Значи, моя партньор в следващия преход има 3 водещи философии в живота си. Кога, тогава. Кот, такова. Кво ще да... Забравих. Трябва да се записваш. Колкото толкова, когато тогава, кот такова. И аз с този човек тръгвам на преход. Коме ми не. Карамелче. И така, отправям се към хижа Лескова. От тук натам е трудно с изхранването. На Лескова няма да има храна. Ще има храна чак на прохода Витиня. Кой ти каза, че там има? Чул съм. Там може да ни донесат евентуално. Е, нали има будка някаква? Има, чакай. Това е будката на пазача на ловното стопанство. Не е павилион за търговска дейност. Това са малиновите плантации. От тях правят малиново вино. Я обърни към мен, обърни към мен. Това българи не го берат. Да знаете, цигани го берат. Като решите, че нали мургавите са лошото,
Ей, снимай една там. Се види колко са. Всичко това се бере на ръка от цигани. Браво. А ние пием виното и пак недоволни. От тук 20 км до следващата хижа, която може и да е необслужвана, и 63 км до прохода Витиня. И да не забравя обичайното впечатление от хижата. Много съм доволен от гостоприемството в хижа Тръстеная. 14 км и половина от село Гара Лакатник. Това е билото, зимна маркировка, сега започва леко спускане. Надясно Лескова, надолу манастир Седемте престола на един час, наляво Тръстеная. Много приятна буква гора. Свежо, прохладно. Километър, след като излязох от буковата гора, пътеката стана много приятна, много лесна, с постоянно губене на денивелация и е чудесна за печелене на време. Днеска го раздавам леко лежерно, тръгнах сравнително късно, след това дълга почивка на Тръстена и ще се опитам да пристигна по светло. Железкова, но не съм много сигурен. Маркировката е сравнително добра, но винаги си трябва GPS. А нещо много важно, пътеката, по която вървях и ви показах, вървеше и оттам. И ето там има нещо като кръстовище с поне 5 различни варианта за объркване. Там трябва да свидете вдясно. Няма никаква индикация за това нещо, никаква маркировка. Затова ви казвам, ако не познавате маршрута на Изус, трябва да имате GPS. И тук ставаме свидетели на първата информационната табела на Тема.com. Емине, нещо, което не съм виждал до момента. Това е много полезно, трябва да имам повече такива. Ето ние сме тук в горски дом Чукава. Според мен пътят от гара Лакатник до хижа Лескова е сравнително лесен. В началото се започва с денивелация от гара Лакатник. Там общо взето се прави почти цялата денивелация за деня. След това са едни черни коларски пътища в повечето случаи. Много красиво дърво. На това красиво дърво видяхте ли, че има една кабинка? Мисля, че е на ловците, които се крият там, дебнат с пушките, залагат примамки за животните и натискат спусъка. Няма и грам достоинство в това нещо. Гости. Да си играят деца. Ето е хижа Лескова, 33 км, 11 часа
от гара Лакатник. Леко, приятно, лежерно темпо, без затруднения по трасето. И пак напомням, че маркировката често е добра, но често изчезва и ви трябва навигация. Хижарът каза, че няма да е тук, но хижата е била отворена. Браво за което. Краката ми бяха мокри през целия ден. И ето това е резултат. Ей, така се чувствахме пресенко утра. За 4 пъти по-голямо разстояние, 2 пъти и половина по-висока скорост. И така, официално приключих с храната си. Из утрешните 42 км оставам с 3 сурови барчета. Малко е самотно тук. Трите барчета, които си мислих, че имам за днес, ги нямам. Пропуснал съм да ги сложа в раниците. Нямам никаква храна сега. Ден пети. Лескова, профа да Витиня. Ах, изгръв. Доближавам се. Колко оптимистично, 600 км. Идваме от там и ето там, ако виждате, има една ловджийска вишка и цялото поле беше усето с крави кости. Ето като тази кост. И тук е същата работа. Просто идват с АТВ-тата, ловджиите, изнасят трупове на крави, разлагащи се, поставят ги
скриват се. Ей, там в онази вишка. И чакат. Казвам ли нещо? Ванка, втори ден вече. Се бъхтим. Как се чувстваш? Ужасно. Голяма грешка. Кое е грешка? Всичко. Лоша екипировка. Никаква храна. Голяма умора. 117 кила ги буташ по този бър, са атрофирали мускули, е ужас. Е, ти след вчера трябва да си поне 115. Чакай от мейл писмо, толкова ставаше по този магически начин. Добре, минали сме 5 км и половина. 5.36 и вече съм мъртъв. Добре, вчера минахме 33, а днеска имаме 42. И сме направили само 5.5 и виж е това бърче, ти се опря. Его е колко е. 10 метра диневелаци. Как и мислиш тази работа? Значи това трябва да го търпа през цялото време. Как стига сега за първи само път? Само унижава. За първи път казвам. Обиждама. И си мисля, че мотивира. Аз само дет не съм пукнал. Езика ми се влача и тук. Виж, от калта е мръсен. И корема ми и той ми се влача и тук е доле. Целият ми корем е надран от камъните на баира. Планински охладител. На ванката вентилатора. На 6 км от хижа Лескова ще видите табелата. Коме Минеецо, пили вода от чешмата? Всичко останало е в Раджастан и него. И Махатма Ганди, чудовна къща, консултантска компания и такива. На 12 км от хижа Лескова преминах през района, рая на горските ягодки. Изявах около 200 грама. Пътеката е много приятна, сенчеста. Връх Мургаш. На една ръка разстояние. Видяхме мечка. На около, те знам, 10 метра от нас. Точно влезнахме долу в този хръсталак и тъкмо си говорехме за мечки и тигахме шум и ги предупреждаваме и чух и нещо изръмжа. Много зловещо и мощно и много тежки стъпки. И я видях. Сега не знаем какво да правим. Защото тя ако дойде насам, тя беше грамадна. Аз си оставих спрея. Викам си, двама души сме. Нямаме спрей, нямаме нищо. Час аз си е бе. Как продължаваме, Ванка? Ти няма ли видя? Каквото ловище беше. А само като и чух стъпките колко са тежки. Аз съм сигурен, че и тя се изплашила, да, ама... Хао! Ай, бе, тук бе! Оп, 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 оп!
Идай! Ванка, ти точно разправяш, че тук са видели мечка преди време. Точно тук. Ето ме. 300 метра. Значи това поне спрейове да имахме нещо да... А ти как мога да вземеш спрей, бе? Ти кажа, че носиш спрей. Когато съм сам носа спрей. И лошото е, че ни е на пътеката, точно на пътя. Значи ако беше встрани, ние си продължаваме. Тя не седи там. Тя не седи там, ама кой ще провери дали седи там? Не. А Ванка, ти искаш да продължава? И кола пара? Аз имам нож. Това нож може и да го нямаш. Все също. Кош. Това се получи при бягането. Виж как се е надрал. Ами ако се намажем с лайна, дали ще ни изиде? Е, аз предлагам ти да се намажеш, аз ще вървя до теб. Манка, трябва да изградим план. Плана е, проблемаме да задържим близо до дървета. От другото раниците трябва да ги хвърлим пред нас, да е главичката. И трето просто трябва да викаме. Хайде! Охо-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 хо! Тръгваме. Опа-опа-опа-опа! Хе-хе-хе-хе-хе! Охо-хо-хо-хо-хо-хо! Опа-опа-опа-опа! Айде бе! Най-важното, Ванка, е да превъзмогнем... Това от нас ли? Не знам. Да превъзмогнем инстинктите и наистина не трябва да бягаме. Трябва да стоим заедно. Чуваш? Да, бе, ти си побягна. Според мен ти побягна. Аз те следвам. Опа-па-па-па-па-па-па-па! Ти беше пред мен. Ти беше пред мен, аз те следвам. Добре, не разбираме се сериозно и не бягаме. Ти казва бягай, бе! Стоиме заедно. Това е. Страх, не страх, насираме се. Стоиме заедно. Опа-па-па-па-па-па-па-па! Ние сме с мир. Дошли, искаме просто да минем. Ако може, да не изръмжаваш, защото имам позиви за туалетна. Мали, мали, мали. Тарарарам! Опа, опа! Опа, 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 опа! Не! Не, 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 не! Ти пък сега не искаш да ти повтарам твоите викове. Да! Е, хо-хо-хо! Значи според мен, това което аз чух по стъпките и видях, според мен тя самата мечка се изплаши. И е много хубаво, че ние викахме, за да я предупредим. Опа-опа-опа! Тарарарам, там-там-там-тарам! Тарарарам! Тиририрам, тирирам, тирирам! Ние сме много! Да знаеш! Реални! Ние сме 30 души и 10 туристи и сме силни, нищо, че ни е страх и сме слаби и сме само двама. Ама ти, мечко, едва ли можеш да броиш? Май човек, аз ако бях сам, не знам. Шахте, каза съм се насрал. Значи разкопчали сме раниците в случай на нужда, хвърляме ги на земята, да отвличат вниманието. Това е следа. И после ще се опитваме да запасим самообладание и да не бягаме. Имах спрей за, той за животни, да не е точно за мечки. Обаче си викам, а днеска ще сме с Ванката. Няма да. Двама души ще сме. Няма да носа и спрей. И го оставих. Но не трябваше. Спрей винаги се носи, бе. Винаги. Но някак си при мен така умората изчезна. Не знам при теб как е. Значи тук се ровили глигани. И аз не знам кое предпочитам да срещна. Мечка или глиган. Толкова съм щастлив, че не съм сам днес. Ванката е много интересен човек. В момента не му личи, обаче допреди само няколко години е бил един от най-добрите български ултрамаратонци. Завършвал е Пирин Ултра, 160 км, класирал се е трети.
но до към преди две години спира да спортува, започва да се храни нездравословно. И стрес от работата и качва много бързо 50 кг. И сега съм амбицирал да се върне във форма. Много интересна история. Аз се радвам да я следя и съм любопитен какво ще стане. И така, Ванката ми даде 3 барчета. Сурови десерти. Това е последното. А се намираме на 7 км от Зла поляна. И на, не искам да си помислям колко от прохода ви тиня. Нямаме разбирателство по километрите, аз казвам все по-малко. Изяждам последното барче и кот такова. Останахме без глас да викаме по мечките, да ни чуят. Опа-па! Бабо Мецо, погледни ни. Кой би предпочел да изявеш? Финна мръвка, финна мръвка само. Кожа и хокали като мен? Или Ванката? Да си хапнеш. Ефтино месо е, ефтино месо. Да си хапнеш добре, така да заблажиш. Вече луксозно месо е, без много мазнина. Вкусно да ти е. А гледай ме мене. Кожа и кокале. Топа е една кожа. Топа е една кожа. Не се занимай. Към Емине. Излезнахме на капините, но не се озреле. Около половин час след срещата с мечката си правим почивка, рупаме джанки и сме го докарали до никъде. Някакви страшни облаци се задават, пътят е усеян с мечки. Въобще не е добре работата. Е, ти с твоето настроение мога да приспиш стадо галопиращи коне, бе. Как да ми развалиш кадъра? А тук се старая да говоря пред аудиторията. Е, усетих се. Много, много старание. Не мислям си реплики, мисля, говоря, какво да кажа. Да пресъздам атмосфера, настроение и... Да е малко по-живо. Е, какво живо? Ние сме умрели. Особено ти. Сега снимаш ли? Да. Човек, иначе вървим и насреща мечка. И той я видя и се оплаши. Бягай! И тръгна да бягай. Аз, значи, уж съм зад него. И почвам да набирам по баира. Той за нула време ма сви отстрани. И 10 метра пред мен. Със ей тая раница, със ей той туч. И аз стичам зад него и свикам, мали сега мен ма добара. Едва се добрахме горе на баира, имаше един зимен пилон. И е там седим, ако тръгне евентуално да я напада, се въртим около пилон. Е така се разказва. Това ти е мечка. Значи тази история дори не наподобява реалността, но както и да е интересна история. Едно към едно ти го казвам. Но какъв е извод от тази ситуация? Винаги си бъдете приятел в гората, който е по-бавен от вас. И под лъс. Да е по-вкусен. Значи наистина трябва да призна, че не се разбрахме и не координирахме действията си. И когато видяхме мечката и чух нещо тупа-лупа, че побягна, обаче не знам, вече не можех да я видя, на към нас ли бяга, от нас ли бяга. Спогледнахме се и... Ванката вика, че съм казал бяга. Казвам, идва към нас бяга. Идва към нас бяга и така съм казал. И тръгнахме да бягаме. Да бягаме. И ти му изпревари, ми дръпна с 15 метра. Е, не, бе, как няма да изпревари? Не. А той не е за друго, той защото загрижен за мечката, предоставя и хубаво, качествено, мраморирано месо. Това е това, жълтур, жилав. Не става за ядене, ни за нищо. Значи като побягахме, Ванката бяхаше пред мен. Ама наистина в един момент, май. Може да съм ти се преварял, не помня. А, не, не си. Просто се опитай да си припомниш дали стигна до пилона преди или след мен. Може, може да съм ти се преварял. Ами ти казах, спускай Мургаш. И преди да заравним едно ръбче, ей там излиза пътя. Ей, там излиза пътя, там е Зла поляна. Там е Зла поляна. А това ли е Мургаш? Да. Ама е... Там горе станцията. А, ето е станцията, верно. Мане, колко далече изглежда с сутринта. Аз мисля, че видях тази станция сутринта.
Е, виждаш ли се, да? Да. И си викам, мале, това е много далеч. Обаче гледай, окей, стигнахме. И първата табела за Витиня. Май ще замръкнем. То със сигурност ще замръкнем, когато сме при Витиня. Тази мечка ми подейства много ободряващо. Като кафе ми подейства. И освежих се, така раницата не я чувствах. Обаче сега не мина. И пак почувствахме умората. Прохода Витиня и Зла поляна. Малко преди Зла поляна намираме ручейче с водичка. Точно стигнахме Зла поляна и заваля, загърмя. Сега очакваме да ни нападнат и кучета. Искаш и едната щека, защото тук има краварник. Също и бик може да ни нападне. Далече ли е подслона? Да знам да слагам ли покривалото на раницата. Ако ни подгони бик, какво правим? Дай се разберем този път. Бягаш. Бягаме. Изморедни, гладни. Не ми заваляй дъжд. Ще може ли да се подслоним тук? Или няма да има никой? Пазете чист. Тук отворено е. Има ли някой? Човек? Има домати. Май. Точно на време. Така заваля. Не че не ни намокри, да, ама поне не станахме на патки. Кучето как го сретна там една фургоня, кучето препари и си отеча дома. Мисля да стигна до Витиня или... Ти минало ли си? Не. От тук до Витиня е магистрала. А ти знаеш? От Воднителни канал. Отдолу под пътя от Воднителни юли, пътя е на фракция цели. Грива много близо. Ти ще стигнеш много рано. Ей, че там е рай. Значи, докъде стигнахме? Дъжда се изваля точно за един час. Страшен порой, грамотевици, град, светкавици. Дойдоха ни хора, собствениците на стадото. Извадиха един буркан с месо. Аз хапнах, Ванката гледа. Но той е сега един домат. That's the rai. The real rye. Окей. И аз издавах едно яйце и изпих една биричка. Не че ми си пиеше бира, две изпих. Ама пак калорийки са си пъкат. И въпреки, че трябваше нали въглехидрати да хапна, обаче хапнах протеин, белтъчини и пак така живнах. И малко отвориха ми се очите, съзнанието взе да работи и изгря слънце. Виж месото какво прави. Че не кажа нещо за пред камера. Един е такъв като не е. Леко мъжмурок. Вика, жена, от кого се прави ракията? От сли. От кого се прави бирата? От ечемик. От кого се прави виното? От грозде. Ето, аз съм веган, не алкохолик. Май, как напече е. Точно 10 часа откакто тръгнахме сутринта от хижа Лескова. Изминали сме едва 23 км и половина.
Това защото аз съм много бавен и развален темпото. Ама да видиш, че съм добра душа и те търпа. Благодаря ти, че ме дърпаш. Ми изчакваш. А за мечката ще кажеш ли нещо, а? Ами аз говорих за мечката. Дето побегна и не можах да те стигна. Според мен ще има две коренно различни версии за тази мечка. От тук на сетне. Ние мога да имаме много гледни точки. Но истината е една. И тя е това, което аз казвам. Гъсва камерата. След 38 км борба, 13 часа и половина, от хижа Лескова до прохода Витиня, стигне. Ето е бариерата.